Денят на живо започва. Здравейте! Аз съм Наделина Анева. Мои гости днес са социологът от Галъп Първан Симеонов по темата «Ще роди ли голямата сглобка, малка сглобка в местния парламент в София и ще подаде ли оставка вътрешният министър?» За отвлечения кораб с български моряци и можеше ли да не бъдат допуснати пиратите на борда, мой събеседник по-късно ще бъде капитан далечно плаване Христо Папокчиев. Сега казвам здравейте и добре дошли, господин Симеонов. Здравейте, добре заварили. Господин Симеонов, оставката на вътрешния министър беше поискана от премиера. Днес имаше среща между Калин Стоянов, премиер Денков и Мария Габриел. По-късно чухме изявленията на премиера, чухме какво казаха и Бойко Борисов. Нека да чуем реплики от тяхните изказвания и започваме с темата кой ще подаде оставка всъщност. Аз му казах на Денков да все пак някой трябва да понесе отговорно за това, което се е случило и той уволни замминистъра Демелакия. Ако има оставка на министъра, трябва да си отиде и Денков. Защото, вижте, професионалната работа на полицаите се прави от професионалистите, които са там. Министърът е политическо лице. На него можем да му държиме сметка за заплати, за Шенген, за охрана на границите, за назначенията на хората. Това са политическите функции. Ако министърът не припознае това като насилие, което заслужава изключително сериозна, тежка санкция, включително и изясняване защо това се случва периодично в полицията, как го премахваме, да, ще си подам оставка. Това е абсолютно неприемливо да се повтаря всеки път. И вътрешния министър подава оставка или премиера, до там ли се сведе дилемата? Не, аз смятам, че Денков оставя една врата в това, което казва. Той казва да припознае случаите на насилие. Аз не чум да казва да подаде оставка. Аз бях на този протест. Аз съм привърженик на Бероя. Бях на протеста, бих се радвал да има промяна в ръководството на българския футбол. Ясно е, че на този протест има агитки. Ясно е, че агитките са по дефиниция агресивни. Много голяма част от агитките в България откровено са крайно националистически и даже леко се фашизират. Ясно е, че част от тях, като процес на възмъжаване, това са предимно млади момчета, търсят и изблъск с полицията. Това всичко е ясно. Сега, агитките провокираха ли полицията? Но, кажете ми като ученици. Струва ми се, че полицията много рано почна с водните уръдия. Струва ми се, че полицията прекали. Сега хубаво разпръскваш протеста. Хубаво, нищо не може да оправдае палежа на полицейски бус, това е ясно. Но после по малките улици аз на три пъти се натъкнах буквално на хайка полицай с палки зад ъгъла. И те вървят напред. Това е прекалено. Не. Освен всичко друго, как да ви кажа, оставете ме мене. Аз гледах кадри по телевизията. Гледах това влизане в заведението. Гледах за пореден път, и това много пъти се случва в България, съжаление. Значи те тръгват напред с палките. Нали номер е да разпръснеш протеста, не прибиеш някого. Пада някой, бой от няколко души. Видях на кадрите полицаи с скрити с маски лица. Защо? Пак не съм много сигурен, дано греша, но не съм много сигурен колко могат да се идентифицират. Доколкото знам, трябва да има едни номера. От години си говорим за това нещо. Очевидно е, че тези случаи не могат да стърпят сега. Аз всичко разбирам. Пак казвам, това са футболни агитки. Те са агресивни. Най-важното, на всяка е по света полицията действа така. В България полицията даже години наред, знаете, особено по Борисово време, беше много се внимаваше полицията да не докосне някого в такива случаи. Сега разбирам, че това не е либерален, умен и красив софийски протест, а са футболни гидки. Всичко разбирам. И все пак разпръскването на протеста е едно, биенето на хора е друго. И тук е ясно, че трябва тези случаи да не се толерират. Аз не казвам министъра да подаде оставка или да не подаде оставка, казвам, че това не бива да се толерира. Сега в петък Калин Стоянов каза, аз няма да подам оставка, защото така ще предам полицаите, хората, които застанаха зад мен. Какво каза Денков днес? Аз не мога да приема да бъда премиер в правителство, което бие хората по улицата, както ставаше преди. И малко след него Делян Пеевски казва, това беше като гангстерска битка, какво очаквате да направят тези момчета? Тези момчета постъпиха абсолютно достойно, не мога да разбера това радио вълнение на премиера. Две корено противоположни мнения. Не, аз това казвам, нюансите са важни, нюансите, ето аз казвам... И агитките са понякога агресивни, но и полицията може по-мъдро е реагира. Нали? Толкова ли е трудно да се говори в нюанси? Аз разбирам, че са политици. Между другото, най-важното, което разбрах този казус, е, че господин Пеевски беше първия, който реагира, може би, когато беше поискан оставката на министър.
Което за мен като политолог означава, че за този министър господин Пеевски държи. Аз това чувам в тази работа, което според мен прави неговата оставка много трудна. Така ми изглежда и затова ми изглежда, че Денков, съзнавайки всичко това и съзнавайки тия сложни баланси, Денков казва, хайде той тогава поне да поеме отговорност за тия случаи на Сирия. Това чувам. Още повече, че вижте, в момента тече гигантска политическа сделка между тях. Нали, явно тече конкуренция, кой утре да контролира на практика един важен за страната монопол, като е петрола. И в тази конкуренция те нещо договарят. Един казва, аз пък ще ти махна министъра, другия казва, аз пък ще махна твоя. Накрая най-вероятно нещо ще се издоговорят, както правят и досега. Само едно е много важно да се каже. Само си помислете, ако либералите и прогресистите не бяха част от властта. А примерно полицията при Борисов беше направила това. То щеше да е ежедневна, ежечасна, ежесекундна критика. Сега са много по... Или пък само си представете колко любопитно е либералите и прогресистите да се чувстват на футболни агитки. Това е... Някой наскоро ми припомни, че и 97-ма е било така. Седесарите тръгват да свалят Виденов, ама тежката работа по свалянето я правят агитките. И друго нещо. Винаги агитките са били използвани. Представете си, ако нямаше кръв и тези неща, ами той тогава и Борислав Михайлов вероятно щеше много по-спокоен. Тоест, извинявайте, че разсъждавам така грозно прагматично. Вие също ли протестирахте за неговата оставка? Вижте, аз смятам, че след това е личната ми позиция. Аз смятам, че след 18 години трябваше да има по-видими резултати, както е модно да се казва. Иначе напълно съзнавам, че първо, каквато ни е страната, такъв ни е футбола и никаква оставка няма да реши нищо бързо. Второ, съзнавам, че ако националният ни отбор не беше пуснал, за съжаление, 3 гола в последните секунди на продълженията в 3 мача, ако се не лъжа, може би по-инак щяхме да си говорим за националния отбор, те за ръководството на футбола ни. И не на последно място, трябва да бъдем честни пак политически, ако разсъждаваме, ако Левски и ЦСКА бяха успели да станат шампиони последното десетилетие, а не само Лудогорец, и на тези клубове ще ждеме окей това ръководство, и на техните агитки ще ждеме окей това ръководство. Да разсъждаваме политически, тези демонизации, тези линчове, виждали сме ги в политиката и господин Пеевски беше демонизиран, и господин Борисов беше демонизиран. Да припомня ли какъв е резултат от това? Никакъв. И господин Пеевски е изключително влиятелен, по-влиятелен от всякога, и господин Борисов е, може би, отново толкова влиятелен, колкото е бил. Тия демонизации, линчове и фиксирания в един човек, аз не ги обичам. Не е точно проблем Борислав Михайлов, но да, има застой в футбола ни. И аз съм за промяна. Лична позиция, иначе като не лично, като политолог, да кажа, вижте, ние сме една периферна икономика, прояждана от корупция, застаряващо общество. От никъде не следва, че ни се полага и добър футбол. Искам малко да охладя ентусиазма на всички. Кое в България е чудесно, че футбола да е чудесен? Върна обаче към темата от деня. Премиера казва, не искам да съм премиер в правителство, което бие хората по улиците. Значи премиера осъзнава, че... А вота на недоверие не гласуваме се още. Той е в една висяща процедура. В сряда ще видим какво ще се случи. Не е ли много рисковано премиера да произнася тези думи? Вижте, нито господин Пеевски, нито господин Борисов, ако разсъждаваме логично, имат интерес да махат тази сглобка. Напротив, те имат интерес точно такива, като премиера Денков и неговата политическа сила да се пържат на предна линия, на тях да им пада рейтинга, те да се кахарят за бюджет, за дефицит и така нататък. А през това време и ДПС, и ГЕРБ отново са в бяло. И нещо повече, добре, окей, пада тази сглобка. Да речем, че ГЕРБ казва, ето, ПП има по-малко, два пъти по-малко от нас гласове на местните избори. Добре, утре с ДПС ли ще правиш правителство и ще оставиш ПП да бъде ти опозиция? Че това по-хубаво за ПП да бъде, по-лошо за тебе няма? Защото ПП да бъде от сутрин до вечер тогава ще критикува. И знаем колко еластични са те, колко бързо връщат доверие. И не на последно място, то тук питането за тази сглобка е самите ПП и ДБ какво правят вътре. Значи, за тебе и падането на рейтинга, и черната работа, и критиката, и ти продължаваш да седиш. Тоест, ако аз съм на мястото на ППДБ, аз ще се чуря какво правят тази сглобка. Защото, вижте... Какво ги мотивира според вас? Ами, мотивира ги това, което мотивираше Реформаторския блок и Обединените патриоти на времето. Двете поколения политици, които сътрудничаха, хайде, не цели поколения, но двете кохорти политици, които сътрудничаха с Борисов. Те вярваха, че в... ще свършат работа и народа ще ги оцени. Нищо такова не стана. Борисов оцеля, а тя ги няма. ППДБ също вярват, че ще свършат работа и народа ще ги оценява. Сега, те са обаче по-хитри и правят нещо много просто. Те просто раздават пари. Това се вижда и всъщност това е най-големия проблем в държавата. Не дали ще оцелее сглобката. Сглобката си дължи да се кара. Те трябва да се карат, за да запазят идентичност.
най-вече ППДБ трябва да се карат, защото те губят идентичност. На ГЕРБ нищо особено няма се случи. Той е добър, лош, седи си там, знаем добре. На тях им трябва това каране. Не е това проблема. Дори няма да е проблем, ако паднат. Проблемът е, че държавата сменя философията си. От една държава, която харчеше толкова, колкото може да си позволи, сега ние заприличваме на, честно казано, нормална европейска страна. Харчим повече, за да има повече пари у хората, да има повече потребление и това да върти икономиката. Това е много хубаво, несъмнено, ако бъде удържано. Ако се превърне спирала на поскъпвания, например, сега с Лукойл поскъпват горивата, а уж трябваше края на руския монопол да е поевтиняване, оказва се точно обратното. Окей, поскъпват горивата, ние също даваме още повече пари и става една спирала на поскъпване, харчене, поскъпване, харчене. Това, пак казвам, не е лошо, нормално европейско е. Въпросът е дали го удържаш. Ако го удържат, чудесно. Так му щех да ви питам как се разбраха за дерогацията. Бяха толкова против Продължаваме промяната Демократична България. Изведнъж в петък Асен Василев каза, договорихме и Десислава Атанасова, разбира се, договорихме два срока, 1 януари, 1 март, няма да поскъпнат горивата. Изведнъж се смени И по тази логика, която ви казвам, едните наистина вярват, че най-накрая дошъл техния момент да правят нещо или да са във властта. Разбирайте, както искате, може и корисно, може и некорисно, може и държавополезно, всякак. Да са във властта, дошъл техния момент да са във властта. А другите прекрасно разбират, че тази сглобка чудесно работи за тях. Интересен е общ. Сега, истината е, че за вторите има известен капан, защото от пролетта те ще трябва да работят по бюджета на Василев, в една държава, в която не са останали толкова много пари и тя нови заеми тегли. И на всичко горе, в една държава, която най-вероятно нещо пак ще поскъпва. Тоест, тук леко горещия картоф отива към ГЕРБ. Те и затова ГЕРБ са толкова възбудени в цялата работа, защото така не ни прехвърли толкова горещ картоф. Не задлъжнявайте държавата толкова. Това с дерогацията и да мине още при вас. И тъна, и тъна, и тъна. Сега, разбира се, злите езици говорят, че въпросът за дерогацията е въпросът кой утре ще контролира тази продукция, но не ми се влиза в този разговор. А според вас тази ротация ще се осъществи ли? Колко вярват в нея политиците, след като казвате, че вече мислят? Имат много добра, ужасно добра, извиняйте за оксиморона, но ужасна е ситуацията, в която има войни около нас. Но политически това е добра рамка за тях, добър кофраж за тази сглобка. Освен това, ако чувате Борисов, той не казва да я развалим, той казва да я дозглобим. Той това казва, защото, пак ви казвам, за него е чудесно, хем той да контролира, хем други да вършат тежката работа. Това го е играл два пъти и то успешно. Пак казвам и на път и трети път да го изиграл успешно. Освен това, на среща те спокойно могат да кажат, на среща стои Путин. Защото Костадин Костадинов е удобна опозиция. То е опозиция, на която винаги мога да кажа, това е Путин. Нали? Ето, виждате, Румен Радев доста мъдро позамлъкна. Позамлъкна, защото на него очевидно не му се седи на предната линия на всичко. Добре, обаче, възможно ли е, казвате, Борисов казва, да дозглобим сглобката? Възможно ли е голямата сглобка да роди една малка сглобка в местния парламент в София? Днес отново не се избраха председател. Продължава това дълго първо заседание, което нямат право да закрият. Ами, вкараха се в капан. Вижте, толкова трупани напрежения, помните 2020 година, това създава капани, това създава червени линии, които после не можем да заличим. И какви са шансовете на Борис Бонев да стане шеф на Общински съвет? Там е зациклила цялата процедура. Аз ако бях на тях, просто ще да избера някой като господин Вили Лилков, да речем. Той почва от очевидно, той е в средата между прогресистите и либералите, които не знам защо продължават да се наричат десни в България, и онези, които твърдят, че са истински десните, но те просто са консервативните балканските хора. Тоест, ППДБ и ГЕРБ някакси могат да намерят една среда. Просто ми хрумна е, сега като гледах разположението на силите, че силата, която най-добре пасва някакси на ситуацията, е точно кот. Освен това, господин Лилков има опита и т.н. Да не говорим, че това пък ще е добре за отсрещните, защото отсрещните около Ваня Григорова ще могат да продължат да разказват своята приказка. Те, разбира се, искат да са протестни. Това ги поддържа. Просто ми хрумна сега. То може и да се случи това с кандидатирането, избирането на Вили Лилков, но за сега не са готови. Не, извинявайте, тук прозвучах като се едно да им давам съвети през телевизора. Аз съм първо не следя особено ситуацията. Не, въпросът там е, не се ли опитват да повторят цялата процедура с голямата сглобка? Всъщност, ППДБ диктуват. Аз това, което казах, може да е един елегантен начин да се направи сглобка без много да личи. Разбира се, тя ще проличи след няколко месеца. Но по-скоро тук въпросът е с господин Бонев. Господин Бонев, според мен, е
целия устремен в последните няколко години към лидерска роля в София. Това е смисъл на неговата политическа дейност и при него ще е трудно да бъде отместен. Така ми изглежда, защото някакси за да струваме се, че за да участва господин Бонев по-скоро в поддържаща роля на господин Терзиев, а да не е самият той кандидат, все пак целта е била поне председател Общинския съвет. В случая това няма как да стане толкова лесно. Тъй, че там ще е големия проблем. Както виждате, проблема отново е в превъзмогването на политическия аз и на тези червени линии, които ние доста недълновидно начертахме при няколко години. Може ли, например, сега импровизирам, Хекимян да играе ролята на Мария Габриел, да бъде единствения, който примерно да го дадат за шеф на Общинския съвет, всички останали шефове на комисии да бъдат излъчени в клуба? Ще намерят начин. Вижте, след като националната сглобка стана възможна, всичко вече е възможно. Според вас ще има ли избори предсрочни или цялото това катушкане сега виждаме из бюджета, Асен Василев се съгласи да го преработи не толкова голям размер, колкото исках ГЕРБ, те искаха с 5 милиарда да намали приходите, той каза с 2,4, но все пак е нещо. И каза, ако не постигнем целите, аз ще си ходя директно, което е доста смело. Защото е доста смело. А той даде заявка, че ще бъде реалистичен бюджет да, за следващата той година. Той каза, хора, аз поемам отговорността. Ако се провали, т.е. чак доста... края на следващата година ще си ходя. Да, но мисълта ми е, че от днешна гледна точка, пак да кажа, тази глобка не зависи много от себе си. Тя зависи от външното, от международното положение. С извинение за горчивата ирония. За момента тя е удобна и за другите. По простата причина, че много голяма част от другите са или изморени от избори, или някак си не са готови още с плановете си, или от друга страна самите те съзнават, че в тази цялата ситуация трудно някакъв друг формат е възможен в България. Христо Иванов мисля, че го каза някъде. Той често е, според мен, доста добър анализатор. Освен, че е политик. Но вижте, идват европейски избори. Това е много важно да се каже. Те много рано взеха така. Те възраждане спря да расте спокойно. Григорова е част от ефекта, Костадинов. За да е възможен червен почти победител в София, значи нещо наистина в България се е заредило като протестно ръмжение у хората. Щом София гласува така, тя гласува политически. И къде другаде да се прояви това протестно ръмжение, ако не на европейски избори, където в цяла Европа се гласува наказателно и излизат да гласуват тези, които са най-мотивирани. Обикновено на европейски избори мейнстрим партиите въобще не са толкова мотивирани. Мотивирани са точно наказателните играчи. Добре, благодаря ви. Казано най-общо да мислим за европейските избори като за вод на доверие или недоверие към тази сглобка. И от това зависи въпроса, виж, има ли предсрочни избори. Отговора е не знам. Просто политиците трябва да направят сметката дали червен или просто жълт картон ще получат на евроизбори. Благодаря ви. Хареса ми тази метафора за протестното ръмжене. Ще продължим по-нататък. Останете с нас и след рекламите. Тук идва капитан Христо Папокчиев с много интересни подробности. Един капитан, далечно плаване, какво би направил, ако пирати, като тези в Йемен, нападнат кораб с български екипаж?